Една пепелянка напада котка и бързо плаща последиците. Много хора вярват, че отровата е крайното оръжие. Но котките крият смъртоносна тайна. Техните рефлекси могат да превъзхождат дори атаката на змия. Подгответе се да видите как тези смели котки се изправят пред опасността без колебание и доказват, че пред решителен котарак дори най-опасната змия може да плати много висока цена. В тази среща змията е много агресивна и не спира да атакува. Котката решава, че трябва да отговори със същата енергия. Започва серия от атаки без пауза. Котката удря с лявата лапа, после с дясната и повтаря отново. Змията се опитва да ухапе между ударите, но котката е като професионален боксьор. Движи се, удря и избягва. Накрая змията спуска глава на земята, признавайки поражението си пред яростта на котката. Тук виждаме змия с ярко-червен цвят. В природата червеното обикновено означава опасност, но за този котарак то означава само нашественик. Змията осъзнава, че котката е по-силна от нея, затова трябва да е внимателна при всяка атака. Въпреки това, котката не я оставя да си отиде. С дълги и прецизни скокове, котката винаги стои пред змията, блокирайки пътя й. Всеки път, когато змията се опитва да напредне, котката й нанася силен удар по главата с лапата си. След няколко удара змията спира, напълно победена от настойчивостта на котката. Този сиамски котарак ни учи, че не е необходимо да се бори дълго, ако е точно и решително. Докато змията се движи агресивно, котката чака точния момент. Котаракът първоначално само избягва нападенията й, но когато змията отвори за момент охраната, котката действа бързо и хваща влечугото директно за врата. Това е здрав захват, който не позволява на змията да се обърне и да го ухапе. Котката поддържа натиска и започва да върви, носейки змията като трофей. Това е доказателство, че добре трениран от инстинкта си котарак е елитен ловец. Това е удивителна сцена. Кобра напада, след което котката й нанася няколко бързи удара по лицето и кобрата остава напълно неподвижна. Все едно змията е разбрала, че няма никакъв шанс да спечели. Котката я гледа втренчено, готова да удари отново. Кобрата, усещайки пълно превъзходство, спуска тялото си и започва бавно да се отдалечава. Тя е научила урок. Никога не се приближава и до решителен котарак. Дори малка змия може да бъде много опасна. В този клип една млада змия се опитва да се бори с голям котарак. Змията е много бърза и се движи много, опитвайки се да ухапе краката на котката. Котката проявява голямо търпение. Тя чака почти 10 секунди, наблюдавайки всеки ход на влечугото. Когато змията се уморява леко и решава да напусне територията, котката се приближава и нанася финалния удар. Независимо от размера на змията, котката винаги намира точния момент да спечели. Битката започва с един сиамски котарак и една змия в градина. Змията се движи под формата на S, готова да ухапе. За секунда змията изтласква глава напред с голяма сила, но котката е по-бърза. С плавно движение котаракът отдръпва тялото си назад и избягва зъба само с няколко милиметра. Това действие се повтаря още няколко пъти. Явно котката не се страхува, затова започва да използва предните си лапи, за да удря главата на змията. Всеки път, когато змията се опитва да ухапе, котката вече я няма там. Все едно котаракът може да предвижда движенията й. Накрая змията е уморена и объркана, осъзнавайки, че не може да докосне този бърз съперник. Затова решава да се оттегли от срещата. Змията се опитва да се скрие под листа и камъни, търсейки безопасност, но котката има много остри сетива. Тя използва лапите си, за да изкара змията от укритието й. Змията, раздразнена, нанася бърза атака към лицето на котката. С невероятно бързо движение на врата си, котката завърта глава настрани и змията хапе въздуха. Котката веднага отвръща с серия удари, които насочва към змията. В тази битка няма място, където змията да се скрие от очите на котката. Накрая влечугото е победено и котката го улавя с уста. И преди да продължим, не забравяйте да се абонирате за канала и да оставите лайк на това видео, за да продължите да гледате тези моменти, които малцина успяват да видят. Понякога една битка не се нуждае от минути, за да се реши. В този клип срещата трае много кратко. Котката се приближава, пепелянката се готви и за по-малко от 15 секунди всичко свършва. Котката нанася 3 удара толкова бързи, че камерата едва успява да ги заснеме. Змията
змията остава пребита на земята, а котката обезпечава зоната. Това е урок по ефективност. Котката не харчи енергия, удря само когато знае, че ще спечели. Майка котка винаги ще защитава малките си. В тази сцена голяма кобра се приближава до територията на котката. Кобрата вдига тялото и разширява шията, опитвайки се да изглежда гигантска и страшна, но за нейна изненада котката не отстъпва. Тя знае, че ако избяга, малките и ще са в опасност. Котката нанася бързи удари, за да държи кобрата далеч. Кобрата, виждайки, че не може да изплаши майката и че атаките й пропадат, решава, че е по-добре да си тръгне. Майката котка печели битката с помощта на само смелостта си. Това е една от най-впечатляващите битки. Малък котарак застава пред огромна змия, много по-дълга и тежка от него. Гигантската змия разчита на големината си, за да плаши котката, но котаракът прави нещо неочаквано. Той атакува първи. С много агресия котката скача напред и удря главата на гигантската змия. Влечугото, изненадано от атаката на такова малко животно, се опитва да отвърне, но котката го избягва с един скок. Виждайки това действие, змията изпада в паника. Вместо да се бие, гигантската змия започва да търси изход за бягство. Котката е спечелила психическата битка. Тя е доказала, че смело сърце може да изплаши дори гигант. В тази сцена виждаме котка, която е решила, че змията е заплаха. Котката върви много внимателно, без да прави шум. Змията се опитва да се постави в позиция за атака, но котката нанася поредица от бързи удари с лапите си. Това не е само един удар. Те са 4 или 5 атаки само за 10 секунди. Котката удря страничните части на змията, нарушавайки равновесието й. Змията се опитва да се завърти, за да се защити, но котката е твърде пъргава. Накрая котаракът ухапва задната част на главата на змията и я изтегля от пътя, печелейки боя изцяло. Това е една от най-впечатляващите битки. Малък котарак застава пред огромна змия, много по-дълга и тежка от него. Гигантската змия разчита на големината си, за да плаши котката, но котаракът прави нещо неочаквано. Той атакува първи. С много агресия котката скача напред и удря главата на гигантската змия. Влечугото, изненадано от атаката на такова малко животно, се опитва да отвърне, но котката го избягва с един скок. Виждайки това действие, змията изпада в паника. Вместо да се бие, гигантската змия започва да търси изход за бягство. Котката е спечелила психическата битка. Тя е доказала, че смело сърце може да изплаши дори гигант. Това е най-опасната битка. Пепелянката разклатва опашката си, за да предупреди, че ще използва своята смъртоносна отрова. Всеки друг звяр би избягал, но тази котка стоят твърдо. Котката обикаля змията, принуждавайки я постоянно да върти тялото си. Пепелянката нанася смъртоносна атака, но котката скача високо нагоре, избягвайки отровата напълно. Докато е във въздуха, котката удря главата на змията. При приземяването, котката вече е готова за следващата атака. Пепелянката, известна като хищник, в крайна сметка бива победена пред животно, което е просто по-бързо и по-смело. Много хора подценяват силата на котешките лапи. Тук виждаме змия, която се опитва да се приближи до котката. Котката вдига дясната си лапа и с резко и силно движение удря горната част на главата на змията. Ударът е толкова силен, че змията моментално остава замаяна. Не е имало нужда от дълга битка. Един добре нанесен удар е бил достатъчен, за да неутрализира заплахата. Това доказва, че котките имат удивителна мускулна сила в крайниците си.